Ragu țuncă-i tu, Eva. Ragu țuncă-i pe muțuncă. Hai să ne. Țuncă-i tu, Pietro. Hai Ти не дуне. А, така. Тоа е како не е. Мајто ме виза да се.
Витя, не може да нагласи да е до него. Да ме помня. Помниш? Хайде, добре, приня, молиш. Верно помня. Дай го, дай го, откъде си. Я виждам, че другото излезе и тачака, бабо Вишко. И тачака. Айде, бързо. И лака же при мен, и лака при мен. Ей, тачака. Хайде, бабо, ето и тук. Ето и. Я покажи на, на козленцето баба му коя е. На баба му коя е. На козленцето баба му коя е. Фокус. Ме няма сега. Еско стара. Окей. Знаете ли е песничката за зайчето бяло? Я ли знаете? Ти си? Я изпи за моя мама. Ще изпи? Айде, кой ще изпее песничка? Диди, я ти изпей мамо за рождение ден да поздравиш лорка. Ой, я кажи на колко си годинка. Я покажи. Покажи ме, ако искаш. Айде ще покажа ръчко рунтажа. Айде да пеем, коя искаш. Ще кажа колко е годинка. Да кажа. Покажи на колко си годинки. Покажи на колко си годинки. Силно. Рожден ден, купонът Лорки ще бъде у вас. Браво!
браво! Айде да видим лошо и казва, Лори, Лори, браво! Айде плески с ръчички! Айде тук! Айде лошо да дупа сега! Айде лошо да дупа сега! Силно! Не, права, права да стои! Чакай, мило, щайте те! Да се набеде! Айде, духай! Духай! Помагай да! Духай ли, Логи! Да, се помагай и ти! Браво! Да сложиш другите неща.